Представете си, че живеете в Медия Рудник. Най-големият жилищен комплекс в Бургас и един от най-големите в България. Всеки ден десетки хиляди хора пътуват към града или излизат от Южното Черноморие. И всички минават по едно и също място. Булевард Захари Стоянов. Резултатът е предвидим. Огромни задръствания, особено сутрин, вечер и през лятото. Точно за това в Бургас започна изграждането на новия южен обход. Проект, който ще промени облика на целия южен вход на града. Това не е просто още една улица или разширение на пътя. Това е напълно ново трасе с дължина над 3 км, което ще изведе трафика директно към първокласния път за Созопол и Южното Черноморие. Обходът ще реши един от най-големите проблеми на Медия Рудник. Вече няма да има само един изход. Ще се появи алтернатива – бърза, удобна и безопасна връзка. За жителите това означава по-малко задръстване и по-кратко пътуване, а за туристите по-лесен достъп до Южното Черноморие, без да се налага да минават през задръстения квартал. Цената на този проект е сериозна – над 140 милиона лева. Това го прави един от най-скъпите пътни обекти в България. В момента строителството вече е в напреднала фаза. Работи се по околностите на моста. Трасето на езерото постепенно се оформя, а новите пътни възли се изграждат. Един от тях ще бъде връзка с тип Промпет към път И9, което ще позволи лесно и бързо включване в движението. Ако всичко върви по план, до началото на 2026 година обходът ще бъде готов. Тогава жителите на Медия Рудник най-накрая ще получат дългоочакваната алтернатива, а Бургас ще има нов, модерен и впечатляващ южен вход. Така че следващия път, когато минете покрай сторежи и видите кранове, пилони и бетонни колони във водата, запомнете, това не е просто още един пътен проект. Това е бъдещето на Бургас, което ще спести часове чакане, ще направи града по-достъпен и ще даде ново лице на целия южен район.